120 години. Един дълъг път. Път, създаден от хората в Кочево през далечната 1905 година. Хора с чест и поглед за бъдещето. Хора творци и родолюбци. Това истинско и смело пътуване продължава и днес по пътя оттъпкан от другите. За нас, техните наследници, за да вървим напред, и ние продължаваме. Разказваме история. История за песните, които се пеят в нашия роден край. За обичаите, които ни учат на уважение към хляба. Ние сме пазителите и разказваме за нашата културно-историческа истина. А след това децата на нашите деца ще разказват и ще я предават нататък. Създателите на читалището са развивали дейността му, преминавайки през тежки и превратни времена. Работили са благодарение на своята родова принадлежност, непоколебим дух, светли идеали и вяра в собствените сили. Тази вяра днес трябва да потърсим в себе си и да продължим да вървим по техният път. Нашите предци са запазили онова, което обичат. Тази любов е за всичко бащино и родно. Любов, оставила горещи отпечатъци в душите и сърцата на хората. В 21 век е трудно да усетим патриотизма на основателите на читалището. Ние едва ли знаем истинската стойност на тази дума, която тогава е значила всичко. Обичта им към родният край ги обединявала и това обединение е истинската сила, която ги е карала да вървят напред. Днес ние, читалищните дейци, строим мостове между поколенията. Между минало, настояще и бъдеще. Мостове от песни, танци, предания, от нежност, от доверие
от слово. Чуваш ли в бистрите ручей бликнала твоята песен звъни? Твоята песен тъжна и весела, шайни черги тече. И на овчарите гайдите грабнала, халища луди плете. Обичаите на Кочево и днес се пазят. Те прескачат от стар на млад, от празник на празник, от хоро на хоро, от китка на китка. Обичаят идва от обич. През тези 120 години в читалището са играни над 70 пиеси. Първата – Обесването на Васил Левски, още през 1906 година. Традицията продължава и днес. Самодейците от миналото са предали любовта към сцената на следващото поколение. Аз пушката я употребявам само в крайен случай. При такава запута, при обсек на неизбежна отбрана. Имаше ли така? Нямаше. Имаше ли на положение на неизбежна отбрана? Имаше. Тръгна ли той нападение към мата? Тръгна. И за това му отнех оръжието. Какво е да си читалищен деец? Това е да стопанисваш и милееш за читалището, както го правиш за дома си. Да се грижиш не само за членовете на читалището, а и за селото. Да възпитаваш и пазиш децата, както го правиш за собствените си деца и внуци. Да доказваш, че това е правилният път и да ги вдъхновяваш. Да си читалищен деец, това означава най-вече да вярваш. Да вярваш, че си заслужава, за да го правиш ден след ден. Заслугата е, когато видиш в очите сълзи, защото си трогнал някого с пиеса, песен или танц. Заслугата е, когато те потупват и кажат: такива хубави неща стават само в Кочево. Заслугата е, когато родител ти благодари, че си помогнал на него и на детето му. Но помнете, хора, утрешният ден не ви е обещан. Заслужете утрешният ден. Заслужете го днес, за да има утре, за да има бъдеще, за да има България. Читалището е живо в спомените на хората, в стиховете на Ботев и Вазов, в песните и танците на дедите ни, в тишината на изложбите ни, в благодарността на хората. Бог да ви благослови, в очите на баба, която шепне: Бог да пази България.